Гръцката дума мартир означава свидетел, а също означава човек, който избира смъртта вместо да отрече Исус Христос. Мислим, че имало свидетели от този род само когато са били живи Йоан, Павел. Но това не е така. Искам да ви разкажа историята на един човек от 1960 година. Трофим Димитров. Той е от Белене, България. Трофим Димитров са го взимали комунистите и са го пъхнали в една яма, пълна с кучета, гладни. Съблякали са го, оставили са го без дрехи. И странното е, че когато той влиза в тази яма, те го хвърлят там. Кучета започнали да бягат от там, защото ги било страх. И когато комунистите отиват да видят какво става, защо кучетата искат да избягат, те виждат как Трофим стои на колене и се моли. Ясно е, че кучетата са избягали от силата, която излиза от него, от самото присъствие на Бога, който излиза от него.